Приятели от клуб 9 декември. Учредихме се преди 2 години след втората национална конференция на Да, България, защото бяхме разочаровани от ръководството на партията и особено от начина, по който протече самата национална конференция. Съмненията за манипулиран вод все още тежат, а участниците не са забравили как на едно гласуване участват 300 гласа, а на следващото, което продължава 40 минути, участват 782 гласа. Това по думите на член на местната организация в Велико Търново, на която имахме среща снощи. При учредяването на клуба решихме, че е нужно да направим усилие, за да променим нашата партия, като честното състезание и броене на гласовете е само началото. Ръководството свика национална конференция на 9 март, за да реши свои проблеми, а покрай тях и партийни. За нас това е шанс да наложим нашия дневен ред и да започнем да променяме партията. Затова клуба взе решение да поиска включването на 2 нови точки в дневния ред на конференцията – избор на нов национален съвет и промени в устава на партията. На този етап решихме, че трябва да сме извънредно пестеливи с промените в устава и да предложим най-належащите и такива, които ще ни помогнат за следващите стъпки. Целта ни е да съберем 300-350 подписа, с които да искаме включване на тези 2 точки в дневния ред. Защо искаме толкова подписи? Защото с 250 подписа се свиква нова национална конференция и ние ще предоставим на настоящия национален съвет правото на избор дали да включи тези 2 точки в настоящата или да иска свикване на нова, непосредствено след тази на 9 марта. Вярвам, че ще вземат рационално решение. Работим в екип с всички координатори на клуба и особено Ники Капитанов, но имаме нужда от вашата мощна подкрепа. Моля всеки член на клуба да направи усилие да събере по 5-6 подписа, освен своя. Много е важно да покажем, че има много хора в Да, България, които искат промяна. Само така можем да я наложим. Имаме още малко време. Обадете се на вашите познати партийни членове, убедете ги, че всеки подпис се струва усилието. Ако искате да се кандидатирате за член на Националния съвет, пишете на Ники Капитанов. Днес ще предоставим бланка на пълномощно за представителство на конференцията, което може да събирате заедно с подписите. Ограничението е до 5 пълномощни на човек. Не трябва да изпускаме шанса си. Трябва да сме подготвени за 9 марта.